Готов ли за операцията, жено? Мърдай, марш тука! Нещастник такова! Спира се, мъж! Дропаш ще сеш, ако шушове в главата ти, спира се гледаш! Нещастник такъв! Мамка му! Да знае Къде съм? Къде съм да му се... Мърдай! Къде съм да му се не знае? Да, шефе. Аз съм. Да, жената взехме, да, естествено. Да. Чакай пред сградата. Окей. Слизаме и сега, след минутка. Чао. Бързо долу, бързо, посилите, бързо. Бързо. Да. Какво?